Добър вечер. Бившият председател на Софийския градски съд Владимира Янева бе осъдена на една година условно с 3 години изпитателен срок по аферата Червеи. Тя беше призната за виновна за това, че е дала 4 разрешителни за използване на специални разузнавателни средства, като те са надвишили максимално допустимите срокове за прилагане от 6 месеца. Прокуратурата поиска наказание за Янева под средния размер, т.е. под 3 години. Бившият директор на дирекция вътрешна сигурност Тодор Костадинов бе признат за невиновен за извършване на документно престъпление, а за компютърното такова бе освободен от наказателна отговорност и съдът му наложи глоба от 3000 лева. И двамата обвиняеми по делото трябва да заплатят разноски по него в рамките на 89 лева, както и по 5 лева за изпълнителен лист. Спукан балон ли се оказа делото Червеи, както го определи бившият вътрешен министър Цветлин Йовчев? Какви бяха първите реакции на страните след прочитането на присъдата и ще обжалват ли? Вижте. До аферата Червеи се стигна след изказване на генерал Атанас Атанасов в началото на миналата година, че са подслушвани протестиращи срещу кабинета Орешарски. След широкия медиен отзвук, прокуратурата опроверга тези твърдения. Държавното обвинение започна разследване за незаконно използване на специални разузнавателни средства в системата на МВР. В хода на следствието беше огласен и доклад на бюрото за контрол на СРС. Според него Владимира Янева е дала серия разрешения за специални разузнавателни средства и е допуснала да бъдат прилагани по-дълго от допустимото по закон. Прокуратурата обвини бившата председателка на Софийския градски съд в продължавано престъпление по служба, което се наказва с от 1 до 5 години затвор и глоба до 5000 лева. Съдия Иван Коев обаче постанови минималната присъда за Янева. Тя, освен че не присъства на целия процес, не дойде и днес за да чуе присъдата си. От залата отсъстваше и адвокатът и Трендафил Трендафилов. Другият обвиняем Тодор Костадинов също не дойде. Той беше признат за виновен само за това, че е осъществил нерегламентиран достъп до интегрираната регионална полицейска система в Шумен с чужда парола. Костадинов въвел заявка за справка по ЕГН на лице, без да има разрешение за това. Очаквано прокуратурата остана неудовлетворена от присъдите и се закани да обжалва. Размера на наказанието не ни удовлетворява категорично. За оправдателната присъда по отношение на Костадинов със сигурност ще има протест срещу присъдата. Не сме доволни от този крайен съдебен акт. По отношение на подсъдимата Янева също не мога да приема, както и колежката със сигурност, че присъдата може да бъде постановена върху това, че тя е извършила деяние с оглед, че не е спазила сроковете по ЗСРС. Всички останали неща, които са посочени в обвинителния акт, също, за тях също трябва да се понесе съответната отговорност. В случая даване разрешение за ползване на СРС на територията на цялата страна, сега това се едно дават генерално пълномощно на службите да извън териториалната компетенция на градския съд. Прокурор Петров обаче се съгласи, че Янева трябва да бъде наказана условно с оглед на това, че е първо нарушение. Според него обвинението си е свършило добре работата по делото. Адвокатът на Тодор Костадинов беше доволен от присъдата. Людмил Рангелов подчерта, че клиентът му не е извършил компютърното престъпление. Той пожела първо да се запознае с мотивите на съда, за да прецени дали да обжалва. Все пак призна, че наказанието е пренебрежимо като размер. Неуспех е за системата за обществото, че въобще имаше такова дело. Изобщо не беше необходимо да бъде форматирано по този начин и да бъде експонирано с такава висока яркост и интензивност. Рангелов не се изненада от намерението на прокуратурата да обжалва съдебните актове. Държавното обвинение поиска по 2 години и половина за Янева и Костадинов. Ако присъдата на Владимира Янева влезе в сила в този вид, тя няма да може да практикува като юрист до изтичане на изпитателния срок. По всичко личи, че това не е финалът на аферата Червеи. Прокуратурата се закани да обжалва, като може да го направи в 15-дневен срок. Ако това действително се случи, делото отива в Софийския апелативен съд. Колеги, към вас.